Днес ще ви разкажа за историята на Елена, която има проблеми с алкохола и с казиното, но по-големия проблем е и домашното насилие. Елена пие, за да се успокои. Казиното е, за да се усети жива. Мъжът се казва Красимир и е посегнал за пръв път със свимрук още на втората годишнина. Той е плакал, после е купил цветя, оправдавал се, обяснявал се и след 3 месеца, когато тя му е простила, отново я е пребил. Виното е лесно. Вкъщи, след като децата заспят, Елена сяда, сипва си. Но после открива и казиното, което да, по-скъпо е, но е извън вкъщи и на нея ни се налага да така може да избяга. Никой не наблюдава и така за половин час тя избягва и отива до казиното, за да се успокои. Там няма проблеми с работата, няма деца, няма нищо. Относно парите, Красимир контролира финансите. Елена получава по 300 и нещо на месец. Пести от пазарене, лъже за цените, взима от портфейла му, когато той спи. Успява да си скубне по 20, по 50. Открива я веднъж. Вижда как тя му бърка в портмонето и отново я пребива. И следващата седмица пак. Децата го виждат това нещо. Дъщерята Теодора е на 14. Вижда веднъж как майка се прибира. След като отново са се били с бащата, пита, вика, мамо, пила ли си? И тя отговаря, ако вика, съм пила на обяд. Колко пъти на седмица ходиш при тая колежка? Елена не може да отговори. Казиното ми даваше това, което брака ми отне. Усещане, че аз решавам нещо, дори когато губех. Поне аз бях решила да играя. Това казва Елена. Минава се известно време, когато Елена след терапия решава най-накрая да напусне Красимир след 8 години и 3 счупени ребра. Документирани от спешното отделение заповед за забрана, хазарта продължава още 1 година, след което вече почти 2 години тя е чиста от залози и от алкохол и изгражда на ново живота си. Вас случва ли се да ставате свидетели на домашно насилие или жертвали сте на такова? Ако сте, не дейте да мълчите.